Всяка седмица фермерите получават нагледни съвети от Велислава Каймаканова, как от на пръв поглед ненужните им неща могат да си направят лесно вещи, които хем да им бъдат от полза, хем да внесат уют във фермата. Посрещнахме се с голямо удоволствие Вили, която ни носи винаги по някоя свежа и супер интересна идейка. Помните, Иван, какво ви каза? Не изхвърляйте нищо. И аз ви казах, преди да изхвърлите, винаги мислете дали за нещо може да го използваме и дали после ще ви кажа, че сте изхвърлили нещо, което сме можели да използваме. Вашите консервени кутии от гювеча и вилиците ще си направят едни прекрасни чаши за пиене. Това е една от днешните ви задачи. И тъй като знам, че имате комари, съм ви приготвила от пластмасовите шишета за вода, които имате, да направим един много ефикасен комарник. И слага се вътре вода, мая и захар. Алекс и Бамби. Чудесно. О, страхотна двойка. За това си си мечтава. Такъв интериор сега. Ще репетират по-домашно. Естествено се спрях на двете гълъбчета. Алек и Вили, за да могат така, хем да си говорят, нали, хем да правят красиви нещица, защото мисля, че ще станат по-интересни и по-със чувства неща. Сега, първо трябва да залепите вилиците с клещите. Има един деликатен момент. Започваш от тук. Огъваш я внимателно, слагайте на тази част тук лепете. Да. Другия тънък момент е, когато го сложиш, точно така, когато го сложиш, когато започнеш да огъваш, гледай вилицата да не падне надолу, защото все пак трябва да може да се сложи. Оп, трябва да измериш. Тук също ще трябва лека чупка да се направи. Да. Задачата, която ни възложиха на мен и Алек, началото ми се стори доста трудна, но всъщност се оказа доста интересна. Точно така вълнообразно, завъртате после пак. Тази част е въпрос на въображение, не се притеснявай, на същия принцип. Взимаш от този канап и виж, каквито фигурки решиш, може да се направиш, виж. Завърташ, си правиш си едно ето така кръгче. Той ти е сложил лепилото. Хайде, успех! Чао! Чао! Приятна работа! Какви са сладки наистина, обаче гледай ги. И си приличат, не знам. Да. Аз рискувам да те имам само, да те имам само за мен. Да, не? Да, аз това я пея. Не рискуваш? Бая. И докато неразделните гълъбчета във фермата пеят и работят, Марина ще отиде при ратаите, за да им помогне за доенето.